Историята започва просто, с една фейсбук страничка. Ветеринарна клиника Добро хрумване. Признавам си, лично аз до този момент не бях чувал за нея. Въпреки това над 7700 човека, включително и Магисан, редовно получаваха апдейти. Апдейти за всякакви неща, намерени котенца, загубени кученца, домашни животни, търсещи помощ. Така и след поредният апдейт на тази страничка, ние се намираме... Намираме се на експо центъра. Това тук е котешка туалетна, котешка храна. Това тук е котешка храна. Котешки бутлици. Отим да седем коте! Маги отваря интернет и вижда страница с една дама, която предлага 5 котенца. Маги веднага се влюбва в едното и сега мисля, че... И цял ден събираш смелост и днес реши, че ще го вземем. Отиваме да го взимаме. Се влюбиш в ето това. Не е ясно кое е по-сладко, но сега ще си изберем. Онче и бонче. Не! Не така! Не! Ма черно и черно с бяло и черно с сиво и сиво с черно. Дишай. Приятел, ела тук, приятел. И много стресиращ път, сега искам да ви запозная с котето Прасчо. Всяко едно добро гледано коте, Прасчо трябваше да има паспорт. Без да губим много време, намерихме най-близката ветеринарна клиника и заведохме Прасчо на преглед. Котето се оказва, че е добре. Нямам абсолютно нищо. Котето е хепи. Нищо, че му сложиха термометър до... Прасчо беше добре, само че беше малко стресиран. Затова да му се ремашираме, го заведохме в котешкият рай. Няма да хапиш. И понеже знам, че ти питате, направо ще ви кажа какво му взехме. Храна за бебета, аплауз, още аплауз, друга храна, мишки за игра, за коте, шампуан за коте. Котето Прасчо трябваше да има това. Повърхност за коте. Ето така. Пич, не бе.